вкъщи. И здравейте хора, аз съм Вико, с мен е Явор. Както винаги. Нали? И Сега сега да вече почваме. Почваме. Без геймплей. Play. Тъй не разбрах. И така да вече играем много интересна игра от сайта game.com или от 10 Game. Играта е много известна, много забавна. На име Trollface Quest. Виктор ще подскаже всичко, защото е играл всичките седмица. Играл съм до седмица. Не, до шестица съм играл. До шестицата и за това може да използвате като... Не, съм за какво говоря. Никой не гледа това. Трябва да спреш телевизора, да ти си тъпо. Йей! И сега аз съм на ход. Да. Сега Явор е на ход. Какво ще трябва да взема? Не. Не, бе, грешно. Не. Ще подскажа. Очи. Браво. Полицейска кола. Да, и сега да ние вече започваме. Вече сериозно да играем и сега тук трябва да избере коя врата, някаква интересна врата. Йеее! Тази. Аз съм това е много лесно. Да, не съм. Поне аз така мисля. Играл съм подобни игри, не знам, че има един такъв сложен лабиринт. Не, има една игра Toilet, там може и вие да я харесате. Така да махате. Аз съм. Не съм минал нивото. Окей. Да. Бях забрал за това. Аз съм. И така да вече минахме трети и четвърти ниво. И за сега сме изпълнили аутрото, защото изменили аутрото хилярно име Виктор Борисов. И както ги види. Те ме припикаха, бате. Те ме припикаха. Изкараме да виждам. Една секунда и идваме. Долу. Така, дами и господа, аз мисля, че май трябва да го убия. Ади идвай бе, ей биче! Ей бига, ти вземеш ли мисля? Който е желязното, я го цъкта. Вау, каква логика само. Така минах този лево, вече съм на другия. Май го минах. Не, със сигурност не съм го минал. Другото ми изгледа малко подвеждащо. Как ли го мина? Него, човека. Не, мене. Оставям на Виктор той да... Не, аз отправя сам, без лаутро, без нищо. Мисля, че видях стрелкичката с палец на... Да, ето го, тука, ей тука. Не бе, на пръчката. Мисля, че го видях. Да. Мисля. О, да, ето. О, минахме. О, да, марафака. О, много сладичко. Някакво такова забавно, като малка кулчица. Като тебе. Опасна, но сладичка. Бягай, докато не съм върх. Аз знам как те кача. Перфектно. Цъкай. Не. Цъкай се. Ама точно това е. Хората си мисля, че... Не, спри. Виктор така да ми господа се прави на много умен. И защото мога всичко. Ето. Да, защото си е играл 3 пъти. И какво къде? Това е скучно. Никой няма да гледа нещо повторно. Това може да е като Лаукролс. Лаукролт, който е... Ето тук. Хората вместо да влизат в YouTube, могат просто да седем бутон тук. Дали трябва го тикна? Той не е играл много за това. Какво ли трябва да направя тук? Ще походя.
Окей. Окей, това беше изненадващо лесно от моя страна. Защото съм много най-добрия успях да го направя. Сега Виктор, както знаете, той ще каже. Карам да съм мисля, че не съм го. Да, той вече той не го знае. Това беше гадно, не е честно, телефончик. Беги! Но тъп човек бе. До сега той беше играл почти всички нива до тук, само че вече тези нива не ги. Къде го мина? Има си бутон. Не го виждам. Тук. Не. Вижте, има бутон Win. Вау, това беше много странен тролфейс. Аз съм. Викторе, това е... Това не е много лесно. Що не е лесно? Айде да се не знае. Първо, от началото е лесно да го минете, само че трябва малко по-бавно. И така Виктор отново Подсказва. мисля, че чувате го. Клик to continue. Вижте сега. Минаваме към next level. Вау! Перфект. It is my turn. Насам. Бум. Чай, тук аз го забрах как беше, наистина. Има бутон Fire. Да. Това е много готино. Няма бутон Fire! Вау! Май разбрах как се прави. Мисля, че разбрах. Пиу. Ще пробвам пак. Пиу. Пи. Да. Не. Хама сам да се пробвам, дами и господа. Много е гадно. Я пробвайте отстрани какви са. Пробвай се да ги цъкнеш да видим. Не, те отстрани, пробвай се. Вау! Йей! Окей. Това не го помня вече как се минава. Много забавна мелодика. Окей, това го минах. Това сериозно не го помня как беше. Трябва да натисна Green бутала 100 times. Green бутана, не Green бутала. Внимавай, може да се трони. Дълго. Много забавна мелодика. Тан. Внимавай се. И... Не, Много е гадно. на последната сменя бутоните. И аз така правих в началото. Много е гадно. С две ръце трябва да натискам един бутон на мишката. Спри! Така. Най-добрия! Съм. Сега Виктор. Скоро не свършва времето. Перфектно. Моят. Find trophies. Това е много трудно вече. Той. Няма повече. Със сигурност няма повече. Виктор, къде има други? Няма. Да трябва да се мапата. Йей! Много е странно направено. Това е много гадно. Бутон за джамп. Няма разпът това.